Тая ли? Я да видя. Дай. Не, захранването ще издържи според мен, не? Ще издържи. Готово. Винаги, всеки един голям компютър има частица от тебе. Сега, като убиш нещата, нали, по-чисто, добър начин с винтове, нали, без, трябва да сложиш частица от тебе. До мене мамо стая, колко пъти трябва да дусаме тази карта, не мога да няма втори дубъл, знам, че е вътре. Олигофрен, що преват дубъла? Стига, той преват дубъла. Много добре знам, че е вътре. Абе, защо тръскаш нея, бе? Тапане! Цеков взема пейзажа. Не можах да се спръстим. И винаги, за да бъде това така, винаги оставя нещо от себе си, имам си собствен стил на работа. Ще покажа моята тайна. Сгубаването на един компютър не е само за винтове на вичите и подреждане на кабели. За да бъде една машина хубава и преди да се получи правилно машината, трябва да има нещо в тебе, частица от себе си. Да. Тайната на хубавата домашна машина е грижата на автора за нея. Ако една машина е предназначена само за домашно ползване, клиентът трябва да бъде уютно с нея. Тоест тази машина максимално трябва да доближава до бита му. Сега ще покажа примерни схеми за освещаване на машина за домашно ползване. Чипсче. Малко уиски. На клиента просто трябва да му уютно, трябва да му бъде като дома си. Предполагам и да му мериш. Един фас. Все пак сме в България и това е нашия български бит. Готово е. Домашна машина. Оптимизирана за вашите домашни нужди. Всичко необходимо в нея. Вие така разчистихте, че протоколите ли търсиш? Да. Там отдолу ли са? Тук някъде. Чакайте го, че с това снимане. Само намятай. Дъмпи го да падне на